Тази година, преди 3 месеца, отец Ромил покани отец Иеромонах Васарион да изнесе беседа в тяхния храм за Айтоска духовна околие. На тази беседа присъствахме аз и отец Севастиян и бяхме пленени от неговото дар слово и всичко, защото благодата действа чрез светиите, знаете, и чрез светите хора. Той идва от свято място, от Атон. Той е брат на Свети Георги, нашата света обител в Зоград от 2003 година. Разположен е за иеромонах през 2005 година. През 2007-2008 е бил божествен свещеник в Иерусалим, на Илионската планина. Има 2 висши образования, магистър по богословие на Софийския университет Климент Охридски. Завършено е с пълно отличие и по икономика по НСС, специалност международни икономически отношения. Духовно чедо е на схиепархият Амвросий, игумен на Зоградска манастир на Света гора. Автор е на книгите, които ние тук отдавна разпространяваме. Някои от неговите книги, но не всички. Петър Дунов и Ванга, пророци и предтечи на Антихриста, Отзвук от 2011 година са двете книги, Суеверията сред днешните християни, 2012 година, на света Матрона Йоска и на много други публикации. Виждали сте го по телевизията много пъти, особено в началото, когато тръгна неговите беседи, когато тръгнаха в София с голям бум, защото и то основно се получи този бум с Ванга. Интересът оттам дойде да защитават Ванга. Църквата, както знаете, не отрича, и аз съм го казал, че тези лъжеучители познават. Опасни са тези, които познават. Тези, които не познават и вземат парите, са по-малко опасни. А тези, които вземат душата, те са опасни. И затова на всяка една изповед съм го казал, не си мъслете, че те не познават. Напротив, познават. Църквата не отрича, че те не познават. Познават, но вземат душата. Тези неща още ще ви го обясни в беседата, която сме подготвили за вас. Тогава в Айтос също имаше много голямо посещение, а интересът в Бургас също е доста обширен. Нямахме много време да съобщим много бързо, смятахме някъде към 19 октомври да стане това нещо, но отецът пък ние съобразяваме с него и възможно той навсякъде ходи, изнася беседи, а отделно и трябва да се моли за нас, за всички нас в Света гора, което му е основното призвание и затова ние се съобразяваме с неговото време. Но достатъчно време имаше за разпространение по всички църкви, по всички християни, пуснахме и по радио по-късно обяви. Сега знаете, че времената са материални. Всякой гледа материалното, никой не гледа духовното. На всяка вестник и телевизия, където се обади, казват, че всичко се заплаща. При нас обаче не е така. Не всичко се заплаща. При нас не всичко е материя, не всичко е средства и пари.